Преди 12 години дядо Добри престава да бъде такъв какъвто е бил. Той остава живота си и тръгва да проси по друмища и по черкви, за да събира средства за храм. Този храм с Божия помощ наскоро бе осветен като нова постройка в един от планинските манастири. Какво е извело на белия свят точно в това време, точно този човек, точно тази излязла сякаш от словата на молитвата фигура? Аз не зная. Бог знае. Но имаме две воли, едната добра, едната добра. А добрата воля на Бога, на злата на дявола, и сега ние сме в една война по ума. Треба, сега мислим Божата воля, коя е, и да изпълняваме нея. Дай Боже да ни помага, добрата воля, тя е правда, истина, в нея всичко добро. Да не лазам, да не кранем, не прелюбодействам и да ти обичаме едни други, както Бог ни обича. Дай Боже, вечно да... Някой казва, че това е било по-рано, а сега то е остаряло. Но у Господа никога нищо не се умалява, само ние се изменяме. Ставаме лоши и така губим благодатта. А който се моли, на него Господ дава всичко. Не защото ние заслужаваме това, а защото Господ е милостив и ни обича. Ти казваш, имало много мъка. Но аз ще ти кажа, или по-добре сам Господ казва. Смири се и ще видиш, че бедите ще се превърнат в покой.